Здравейте, приятели! Днес ще тествам този термален етикетен принтер. Работи без мастило. Използва хартия с различни размери, като например дължина 3 и ширина 4 см. Дължина 12 и ширина 8 см. Дължина 15 и ширина 10 см. Дължина 20 и ширина 10 см. Работи с компютър след като инсталирате необходимия драйвер и с смартфон след като инсталирате необходимото приложение. Работата с него е лесна. Би бил идеален помощник, ако трябва да принтирате например товарителници или етикети за продукти. В края на клипа ще дам оценка за продукта и ще сложа снимка, за да може да го намерите ако желаете. Напишете в коментарите какво вие мислите за продукта и каква е вашата оценка за него. Ако ви харесва да правя такова съдържание, моля да харесате видеото и да последвате канала.